Добре дошъл в българския футбол отново. Добре, забавя. Коментар ти за това. Не искам да коментирам, но исках да наредя какво е нивото в момента в България. И какво е то? Айде да премълча, да не коментирам. Как се чувствате дома отново, господин Димитров? Естествено, прекрасно. Домашни условия, приятели, между приятели, винаги е приятно и винаги е добре. Какво да кажа повече? Предполагам си запознат с промените в първенството и ако е така, твоето мнение дали връщането на ЦСКА, тези покани към нови клубове ще направят нещо добро в родното първенство? Ние първо го убихме футбол, сега гледаме да го възстановим, да го реанимираме. Аз лично дълбоко се съмнявам, че нивото и класата на българския футбол ще се вдигне по този начин. Просто не трябваше да се стига до това ниво, което е в момента. Но, съжаление, така съм.